Angry Birds Go. И така. Състезаваме се ние, за сега сме на 5-то, 4-то, 2-ро, 1-во место. Така. Времето е пари, парабатам в интерес на времето. Така досадата поминува интересно. Така хора, тук предполагам, ще знаете какво трябва да се прави. Тук се състезава с коли, Angry Birds коли, и си купуваш хора, но ги купуваш, а ги печелиш от игрите. Така, написа. Тая бракма много зле. Хора завършиха на 4-то място. Не бива. Хора получихме палата. И събирате колата. Ние сега се събираме за тази кола. И горе са нашите спечелени хора. Така. Тази трябва да разбираме другото, което има. След тази игра ще ви покажа. Лисънто ме беч в устич, не ги познаеш тия. На теферич дошъл съм, за да я ми пия. Чай малко да питам, а ти къде бе? Чудиш се дали ме дразниш, а не бе. Мини бара зареден, откачам. СМС, ай съберим, в дънки скачам. Просто в задника побутва, не дей го мисли. А вер в нужда се познава, си пия на уиски. Черна джанта по асфалта, предашно с веста. Тежка пала, лека кака, втори семестър. Също малко брой, не е достатъчно. Нагъл газ пребит от бой, пак не е достатъчно. Сивай ме, наливай ми, да ми е хараби. Леко парти до зори, на никой не вреди. Навънши ми отворят, мозък много болят. Момичета, момчета, ръцете горе. Сега ще ви покажа ето трябва навън да стигнем до финишленията и така. Така, сега тези тук не трябва да се удараме, защото ни забавят и времето и така. Може би. Ето, ударих се. Без да искам едно, ето, пак ще ви го демонстрирам. И така си щупвам колата. Това е бракме, даже не е и кола, но нищо. Поне пак е нещо. И сега събирам за тази кола, която ви я показах. И ни изтича времето. Хора, тази кола е напълно бракме. Изтече ни времето и загубихме. Ох, тази кола, хора, никога не я купувайте, защото тази бракме, казвам ви, струваше 3 стотинки. Но нямаше с какво друго тук да игра. Не мога да си я позволя, много скъпа. Пак ще се пробвам да играм.
ще скипна това видео, където ми се показва. Така. И ето тук сега пак ако не това макар и това хора ви казвам, не купувайте. Невъзможно. Много бързо се чупи и не може да стигне, не може да прескочи едно малко нещо и се щупва. Вижте гумите как се клатят. Аз опитвам да стигна без да се удара, но ето какво. Колата не читава. Така, давам газ. Въздуха. Щупи ми се. Стигнах на време, хора. За колко малко. Така. Бихме. Успешно. И хора, почти сме събрали паричките ни. Няма да удължавам видеото много. Така. Ще направим едно състезание. Ще скипна и тази реклама. Така, скипнах я. Сега да видим как ще се справим. Така. И започваме. Аз съм пети. Това е зеле. Шести. Четвърти съм. Това е добре. Пети съм. Това не е чак добре. Четвърти съм. Пети съм. Хора. Много бързо ми се чупи колата. За съжаление. Ама такава си е. И така. Хора, за малко скипнах. И така. Бихме на второ място. Така. Така. Това тук се мога. Добре. Кога ми изпише така, просто правите така. Просто правите така и натискате някой, който иска да карта. Но не също. Вижте каква степена брахма. Така. И ето тук ще играм. Така, това видео от тази реклама сигурно кога, а не ето. Така. И хора, за малко и ще края видеото. И тези ми взимат моите домати, където това не е грам добре. Никой няма да ми взима доматките. Плодовете, аз по доматките, извинявайте хора. Нещо съм се разсеял. Много яко. Заради тех не мога да си хапна доматките, плодовете. Ох, последните плодове са тук.
Не успях. Не, може би ще успя. Успях, хора. Би. Ой. Така. Хора. Купуваме си колата. Така. Тази тук. И добре, хора, мисля тук да завърша видеото. Ако ви е харесало, не гледайте. Гледайте палец нагоре, един долу. Чао!